Здравейте, хора! Знам, че днес вече правих влог и то преди няколко часа. Не съм се объркала, но просто току-що ми дойде една идея от един фон на моята програма Webcam Max, който ми вроди идея да правя влогове новини, т.е. както новините по телевизията, разбира се, водени от мен. За сега мисля да бъдат всеки понеделник, но след това може да се промени. Така че очаквайте следващия ми влог в понеделник да бъде TV News. Надявам се идеята да ви хареса и да се забавлявате. По-точно това ще бъде, значи, в този влог ще се разказва случка какво ми се е случило през деня или през миналите дни, дали на мен или на мой приятел, не знам, или някаква новина, която не е само за мен, т.е. засяга участие вас, или нещо, което може не е само мен, ами нещо от държавата или не знам. Така че очаквайте следващия ми влог в понеделник да бъде TV News. Надявам се да ви хареса тази моя идея. Ще изглежда малко по-различен, с един по-различен фон. И така. Надявам се да ви хареса. До понеделник!